Сега един приятел ми се обажда от почивка в Палма де Майорка, всички го критикуваха, че ще ходи там, че било голямо скъпотия. Той каза, по-ефтино, вика, ще ми излезе, вика, от Гърция, вика, от Турция, вика, и от България, вика, най-вече от България. В момента ми праща едни снимки, които реално не ща да ги споделям, но човека е в супер луксозен хотел с закуска, обед и вечеря. Палма де Майорка е невероятна. Просто не знам дали има място, където може да се сравни с него. Такава красота. И друго нещо, което е, точно това си говорихме, вика, на заведение съм, вика, в момента. Пия, вика, кола, децата, вика, 2 софчета, вика, жена ми фрапе, вика, поръчали сме си, вика, плато, вика, с плодове. Според тебе каза, колко лева, каза, се струва това нещо. И аз викам, ако си на слънчакато и нещо, ще струва сигурно 150 евро. Каза, цялата тази история, която, вика, сме си поръчали, вика, струва, вика, 38 евро. 38 евро. Платото им прави лайв, на живо си говорим по Viber. Огромно плато с най-различни плодове. Като казвам огромно, представете си една тепсия, която е сигурно с диаметър около 30 см, напълнена догоре. Няма какво да коментирам. Просто сами си направете избора на къде отиват нещата в България. После защо нямат туристи, защо се прекомват, защо сме недоволни. С тази заплата, която я имаме, с тези ниски доходи, трябва да има някакъв праг, в който най-обикновеният човек да може да си позволи да си отиде на родното Черноморие да си почине. Не говорим за лукс. Не знам.